сме настоявали, за съжаление, в годините назад и което трябваше да бъде извършено като превентивна дейност. И се надяваме, че от тук нататък вече ще има някаква пряк ангажимент на държавата и закона ще бъде спазен в пълната си сила. Ние настояваме и смятаме да стъпим от това той да бъде изселен. Ние искаме всички имоти на тази фамилия да бъдат разследвани, защото ние сме свидетели той с какви средства разполага, с какви коли кара и това всичко за нас остава безнаказано. Полицията ангажира ли се с срокове? Да, полицията се ангажира конкретно с срокове, не, но беше ни казано, че лично главният прокурор се ангажирал с имотите на Кирил Рашков и фамилията. Друго искане, което ние поставихме, Димитър Лучев се казвам, е да бъде образувано дело за насаждане на етнически конфликт. Това е записано и в подписката, която върви в село Катуница, тъй като системно в годините с всяка една заплаха Кирил Рашков и семейство влагат етнически мотив. Това е във всяка една заплаха, която отправят. И това е насаждане на етнически конфликт. И именно, между другото, поради тази причина се стигна до такова напрежение. Нямаме нищо против другите хора, които живеят, които са роби в Катуница. Ние живеем в прекрасни отношения с тях. Само единствено срещу тази фамилия. И искам да кажа, и ние го казахме на тази среща, това тяхно поведение се превръща в норма на поведение и се прехвърля на тяхните деца. Това се прехвърля и на тяхните внуци, и което те предават в училището спрямо нашите деца. Но полицията казаха, че няма начин те да бъдат изселени от Катуница. В такъв смисъл какво ще правите? Да, но ние не желаем да живеем с тях. Защото аз ви казвам, това тяхно поведение те го прехвърлят върху децата си, върху внуците. И защо ние сме длъжни това да го търпим? И защо нямаше превентивна дейност до сега? Това, което наблегнахме на срещите, е, че всъщност ние знаем, че практическо изселване не може да бъде извършено. Но евентуалното връщане просто би провокирало други конфликти. Трябва да се намери по някакъв начин, някакъв подход да се разреши това нещо. Така че другото, което поставихме като желание и като позиции, ние сме, няма да цитирам, ние сме двама представители от различни политически партии. Значи отправям послание към всички да не се заиграват по никакъв начин с този инцидент, с това, което се случва в село Катуница и да го яхват така като политически мотив в предизборна кампания. Какво ще се случи все пак, ако не го изселят, както ви искате? Ако не се изсели, надяваме се полицията да е постоянно там, което и ние осъзнаваме, че няма как да стане, имайки си предвид, че връщайки се в годините назад, по-точно палежите и бомбите, които са залагани. И ние това настоявахме, да се потърси начин да се стигне до прекия поръчител, а не да се приключи само с намирането на изпълнител. В Катуница хората страхуват ли се от Цар Киро? Комшиите лично да. Но ние, примерно, сме се ангажирали от 1-2 години с тези проблеми и се опитваме всячески, колкото можем да им помогнем и с доверие да им дадем на хората. Какви са отношенията ви с останалите роми, които не са от рода на Цар Киро? Ние нямаме никакъв проблем, ние си живеем. Трябва да ви кажа, аз имам съсед ром, в прекрасни отношения сме, разменяме ми си косачки, моята като развалена, той ми дава неговата, аз неговата. Просто добри отношения сме. Проблемът е с фамилията, не е с към ромите в селото. Известно е. Ние сме свидетели как и те са наричани гюри. Какво да ви казвам? Цар Киро ли насажда според вас етническия конфликт, след като казвате, че вие живеете прекрасно с ромите, имате проблем само с фамилията Рашкови? Аз ви казах, че току-що ви го казах преди малко това нещо. Значи, във всяка една заплаха се влага етнически мотив. Във всяка една заплаха. Тук ще стане второ Косово и така нататък. Това е във всяко една заплаха към всеки един конкретен човек.